Здравейте! Аз съм Гошо. Имам кола, но не я карам до работа. Карам си колелото. Дори и през зимата. Карам го в София. Всеки ден. Покрай задръстванията и изнервените шофьори. И им се чудя. Защо? Може да е съвсем различно, бързо и лесно. Противно на това, което си мислят повечето хора, за каране на колело не е нужен сезон. Нужни са велосипед с удобна седалка, подходящи дрехи, желание и усмивка. Ползите да си с колело никак не са малко. По-здравословно е, разнообразно е, можеш да се кефиш на различни маршрути, за да стигнеш от точка А до точка Б. С колелото няма задръстване и е по-бързо отколкото с кола. Представете си час пик на Орлов мост. Именно. И защото знам, че много хора няма да ми повярват, искам да ги предизвикам на дуел. Аз срещу всеки, който поиска. От неговия дом до неговата работа. 5 дни, 5 различни маршрута, 5 различни велосипеда.